За хляба наш насъщен трябва пшеница. Къде друга да можем да я намерим, освен в Добруджа? Добро утро! Ние днес гостуваме на жителите на село Спасово и по-специално на семейство Катранджиеви. В предаването ни ще покажем ястия с брашно. Първо ще направим едно специално изделие, но повече за това ще разберем от нашата домакиня Димитрина Катранджиева. Добро утро! Добро утро, госпожо, господин много се радвам. Звездев. И аз също много се радвам. Ние сме много официални и това ни прави още по-чаровни. Винаги трябва да бъдем ние българите така представителни, защото сме вече членове на Европа. Да, и няма да се излагаме пред чужденците. Да. Сега, това, което показах на зрителите, какво е? Ами това е моя лична рецепта, наследила съм я от майка ми. Аз по происход не съм добружанка, но и хората от Западна България ядат брашно и хляб. Аз съм от Плевенския край, но вече 47 години живея тук в тази къща, в този дом и в това село. Така че искам да ви представя най-вече на бабите как се правят лесно мекици пирошки. По-български. Нали? Най-вече по-български, да. Да, по-български. То за това е мекица пирошки, има си обяснение. Хайде да видим това сега. Много просто нещо. Отсетото брашно го слагаме тук в една тава. Правим си кладенче. Вероятно 1 килограм е брашното. Да, толкова 1 килограм и да кажем, после за месенето трябва да досипваме така и да може да се заглади тестото. Ето, значи, това е една кофичка мляко. На една кофичка мляко се слага една лъжичка сода бикарбонат. Сега трябва една лъжичка сол. Заповядай. Благодаря. Ето е така, пак си разсеваш. Олио. Да. Олио, колкото е така меря аз, колкото е един пръст. Е така за мекота на тестото. Това мисля, че около 2-3 супени лъжици сложи. Толкова. И сега замесваме с млякото. Без вода, тъй като водата прави тестото твърдо, смесено с мляко, защото по принцип, ако има и вода, трябва да е като аерян млякото. А така ние го правиме оригинално, една кофичка мляко и започваме да въртим. Тук се прилага една технология, не с лъжица, а с ръка, за да усещаш тук плътността на самото тесто как ще стане. И почваш да въртиш, за да идва тук брашното. Ето сега събрахме тестото. Средно меко тесто. Има ли разлика между северняшката кухня и тази тук? Има. Вие разбрахте, че тук северните добружанци, като са преселили, те са показали тяхното, което, значи, с нотка на румънска кухня и местните добружанци, които пък са имали съвсем други предпочитания към ястията. Западна България, ние повечето с лук там готвиме, тук по-малко. Например, сега ние там сърмите, които правиме с кисело зеле и кайма, ние им слагаме лук, а тук някои хора слагат. Така че съвсем малко има разлика. Тук повечето на тестяно, защото естествено, че това си е житницата на България, Добруджа. Ето сега, господин Звезде, започваме да разточваме една голяма пита, му казвам аз, олба по-добружански. Брашенцето тук трябваше да бъде. Ето купичка с брашно. Ето, сега отгоре е така, защото е мекичко тестото и става зле. Готово? Да, и слагаме така, като в единия край и премятаме другата половина и го правим като тутманиче. И така слагаме ги да се пържат в нагорещена мазнина с малко солчица. Вътре? Да, лекичко, така да ни пръска. Да. Точно така, като подхранване на олиото. Ето. Не бях срещал такава рецепта, но всичко е възможно в нашата богата кухня. И в познатата, и в непознатата. Така че се радвам, че тук... Щом обикаляте България, всичко ще намери. Който търси, той намира. Нали знаете? Приказката. Една приказка така. Така че... Добре. Госпожо Катранджиева, хиляди благодарности за гостоприемството. Изпържваме нашите мекици пирошка от Плевенския край, тук в Спасово. И поднасяме... Какъв е съвета за поднасяне с... Поднася се с аерян за закуска,
с сладко от ягоди, сладко от печени сливи, пресен мед, челен. Тук в Добруджа също е развито пчеларството. И сега вече имаме първия мед, който сме извадили, е от акацията и от рапицата. Това е. Вижте рецептата, след което продължаваме с още едно тестено изделие. Мекици пирошки. 1 кг брашно, 1 кофичка кисело мляко, 300 г краве сирене, 2-3 супени лъжици олио, 1 чайна лъжица сода бикарбонат, 1 чайна лъжица сол, олио за пържене. Правим кладенче по средата на предварително пресятото брашно. Прибавяме киселото мляко, замесваме тесто. Върху на брашнена повърхност разточваме голяма кора. Нарязваме я на квадрати. Натрушаваме сиренето на малки купчета, които поставяме в средата на тестените квадратчета. Затваряме ги от всички страни и спържваме в силно сгорещено олио. Поднасяме с айрян, мед или сладко.